няма как да вземеш нещо от който и да е матч, или който и да играеш, ако не отбележиш гол. Приемам всичко, че тръгна зле матча за нас. Две слизания до нашата врата, два гола. Не е нормално, но матча продължава, имаше достатъчно време. Имахме безброй ситуации. Не успяхме да се върнем в нито един момент в матча. Ако бяхме отбелезли едното от всичките тия положения, съм убеден, че щяхме да се върнем да вземем нещо. Но това е футбола, не им се сърдя на никой, даваха всичко от себе си. Четири гради и още колко положения, не знам вече. Сега, колкото го мисля, матча ми излиза нова и нова ситуация в главата. Сигурно за целия сезон общо не сме имали толкова ситуации. Нормално е да загубим в крайна сметка. Тоест, това е лошо стечение на обстоятелства, така ли да го разбирам? Горчи късмет. Това е футбол, така го разбира. Като не успееш да отбележиш, губиш матч. Това е. А представянето на Кръстовчев, как беше пред тебе? Доволен съм. Стара се, много създадохме. Неговата задача е да създаваме ситуация. Значи, ние ситуации създадохме, пак ви казвам, предостатъчно да вземем матча, дори да почне с 2-0 с тях. Пак имахме достатъчно ситуации да го обърнем. И то дори не бяха и лошо отиграни ситуации от наши нападатели. Просто такъв мал шанс и такова неискане аз не бях виждал. Следва матч с Нефтохимик. Но отиваме пак да се надиграме и да търсим точки. Нормално. Нито Нефтохимик, нито Банско, нито някой друг отбор не притеснява в тази група. Ще се надиграваме и ще се опитаме да вземем нещо.